Здравейте, приятели, от Слънчев Несебър. Честит празник! Днес е Илинден. Да са живи и здрави имениците, бъдете благословени всички мои прекрасни клиенти, настоящи и предстоящи. Знаете ли защо е изключително полезно да ползвате опитен кредитен консултант, когато решите да закупите жилище с ипотечен кредит или да обедините задължения? Ще ви дам един пример. Моят клиент желая да си обедини задълженията, изтеглила ипотечен кредит за покупка на жилищен имот. И какво се случва? Банката, която сме избрали, тъй като дава най-добрите условия, се оказва, че не приема жилището за обезпечение. Но това се случва още в процеса на проучване и затова автоматично, още преди да сме входирали искането и да загубим още време, се наложи да изберем друга банка, точно по тази причина, с сходни условия, разбира се, за която самия имот е абсолютно приемлив като обезпечение по кредита. На разположение съм при необходимост от консултации. Заповядайте с пожелание за успешна седмица.